военен спортист на България за 2019 година. В зала тържествена на Министерство на отбрана се проведаха официални церемонии по награждаването на най-добрите български военнослужащи спортисти за 2019 година, както и по повишаване от звание сержант от резерва, звание лейтенант от резерва на въоръжените сили на Република България на един от най-успешните български състезатели в професионалния аматьорския бокс Кубрат Полев. Заместник министър-председателят по обществения ред и сигурността и министър на отбраната господин Красимир Каракачанов връчи лейтенантските пагони на Кубрат Полев. Ние българите имаме навика, ако някой се прояви, вместо да го поздравиме и да го окуражиме, да му търсиме кусорите. В края на грешта един човек, който е бил част от спорта в армията, заслужава това отношение. Аз го казах и в началото. Всяко поколение има своите кумири. Кажете ми последните 20-25 години с какво може да се гордее българина. Малко са нещата, не искам да ги изброявам. Едно от големите неща, с които мога да се гордея, е с постиженията на Кубрат Полев. И аз го казах съвсем откровенно и съвсем така емоционално, може би. Всеки един българин ще знае, че всяка една негова победа е победа на български офицер. Вече като лейтенант ще правиш ли наистина учения на Белмекен? Ами готов съм да съдействам за българската армия и за военнослужащите, за подобряването на тяхната физическа така подготовка. Защо не? Готов съм. Естествено, има какво да се предаде и има какво да им дам. Благодаря на министър Каракачанов, че, нали, че ме удостои с това повишение и съм готов да съдействам във всеки един момент за всичко. Ще проявя ли още енергия тази чест преди голямата битка през 2020? Разбира се, това за мен е огромна чест, огромна така, още повече, още по-голямо самочувствие и така същевременно и тежест и отговорност, защото да си част от българската армия за мен би трябвало да бъде престиж и за мен е престиж, но се надявам с така моето повишение да много български войници и българската армия да се малко да се повиши и да се уголеми като многобройност. Да ни кажа, има нещо ново около организацията на матча с Джошуа? Ами няма, до един месец би трябвало да стане ясно къде ще се проведе и какво ще се случи всъщност. Какво беше предпочитание? Много комфортно, много комфортно и така се чувствам горд наистина. Едно време в 80-те години имаше един филм за лейтенант Кубрат и Кобра, Силвестър Сталон, който изигра и Роки. Ти си му се... Еми, само че тук е в реална обстановка и не е филм, а е нещо реално истинско и за мен е, пак ще кажа, за мен е това гордо заслужена българската армия. Церемонията продължи с обявяване на 10-те най-добри военни спортисти на България за 2019 година. На първо място с 167 точки стана майор Илия Куцаров от военен спортен клуб Радар. На първо място пък по военни приложни спортове стана млад сержант Георги Кирилов от военно формирование 32-990 Пловдив, който през тази година стана шампион в Държавния военен шампионат по военен трибой. Трети се нареди капитан Анна Проданова от военно формирование 32-990 Пловдив. Десятката допълват майор Атанас Овчаров, майор Христо Касалийски, матрос Теодор Вощинаров, сержант Радослав Стефанов, редник Борислав Башов, майор Ваня Хаджиева и млад сержант Янина Станчева. Призьорите получиха своите плакети и грамоти от заместник министър-председателят по обществения ред и сигурността и министър на отбраната господин Красимир Каракачанов. Аз искам да ви благодаря за това, че сте пример за останалите военнослужащи в армията, защото това, което правите, издига нашия престиж като въоръжени сили. Постиженията на последното международно състезание в Китай това лято показват, че наистина има спортисти във въоръжените сили, които са на световно ниво. Искам да ви пожелая нови успехи, което разбира се означава през следващата година и повече усилия. Нови успехи, а през настъпващата нова година на вас и на вашите семейства здраве и щастие. От името на спортистите слово отговор произнесе майор Илия Куцаров. За мен е голяма чест и щастие да бъда избран за спортист на българската армия за 2019 година. Бих искал да изкажа моята голяма благодарност към всички, които ме подкрепяха през тази година,
През тази година успях да направя личен резултат и да се представя най-добре с най-добро време в България на маратона на 7-те световни военни игри в Китай. Тази награда е благодарение на всички хора, които ме подкрепяха и нямаше да се осъществи без помощта на Министерството на отбраната в лицето на министър Каракачанов, Министерството на младежта и спорта и министър Кралев, Националната военна спортна федерация и вице-адмирал Евтимов, командира на военно-въздушните сили генерал-майор Стойков и всички мои колеги във военно-въздушните сили. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев пък награди трите най-добри военни спортни клуба за 2019 година. На първо място това е Националния военен университет Васил Левски, втори – Военноморски спортен клуб Варна, на трето място – Военен спортен клуб Стрямци 61 Карлово. Спорта винаги е бил в основна част от подготовката на българската армия. Аз искам да благодаря за прекрасното сътрудничество, което имаме с Министерството на отбраната и с българската армия, които за поредна година бяха един прекрасен партньор на Министерството на младежта и спорта. Искам да благодаря сътрудничеството на Центъра за елитен спорт и Националната спортна военна федерация за прекрасните резултати, които постигнахте през тази година. За какво е нивото на българския военен спорт, ясно може да се види от резултата на майор Куцаров, който е най-добрият български маратонец. И то не за първа година. По-добър от всички останали атлети, които се занимават професионално и само с атлетика. Трите най-добри в спортно отношение военни формирования на Министерството на отбраната през тази година бяха както следва. На първо място военно формирование 22450, на второ място 32990 и на трето място 34750. В допълнение на това, тази година още трима военнослужащи и един цивилен служител с участието си в различни международни спортни събития постигнаха съществен принос към българският военен спорт и издигнаха авторитета на Министерството на отбраната и българската армия чрез резултатите си. Това са Ивайло Иванов от Центъра за елитен спорт, който извоюва златен медал в състезанията по джудо в категория над 81 кг в седмите военни световни летни игри, които се проведоха в Ухан, Китай. Капитан втори ранг Тодор Димитров пък пробяга най-дългото състезание в света Шри Чимой Себенадминаване 3100 мили за 51 дни, 17 часа и 8 минути. И с това той стана 44-ти човек в света, който за 23-годишната история на състезанието успял да финишира и да пробяга това голямо разстояние. Старши лейтенант доктор Стойко Гашуров спечели пък сребърен медал от Световното първенство по самбо Мастърс ветерани. На 7 август 2019 година българският военнослужещ и планински спасител редник Веселин Веселинов от авиобазата във Враждебна, заедно с двама негови колеги от планинската спасителна служба отряд София, изкачиха 7000-ника Ленин в Памир, Киргизстан, след което се спуснаха с ски по северната стена на гиганта през глечера Ленин. Цивилен служител Николай Колев стана световен шампион в дисциплината малокалибрен спортен пистолет на 25 метра на световното първенство по спортна стрелба за ветерани. Същата дисциплина, но с голямо калибрен пистолет, Колев зае второ място и сребърен медал. Той стана и вице-шампион в дисциплината 10 метра с въздушен пистолет. За мен е чест да поздравя първо победителите в индивидуалното класиране. Надявам се, че Ивайло след златния медал Януари месец ще издържи успешно изпитите по физическа подготовка и ще влезе в редовете на българската армия. Уважаеми дами и господа, за спорта се изискват няколко основни неща. Първо, хора, които искат да спортуват. Второ, организационно и ресурсно осигуряване. Господа министри, благодарим за ресурсното осигуряване. Не случайно имаме две класации на военните спортни клубове и на военните формирования. Военните спортни клубове се финансират от Министерството на младежта и спорта. Извършваме огромна работа тая година, за да сме в крак с промените в закона. Надяваме се, господин министър Кралев, че следващата година ще разчитаме на финансирането и ще продължим дейността. Господин министър, бюджета на отбраната за радост бележи положителен ръст. Надяваме се, че това ще се отрази на програмите, свързани с спорта. А от нас, дами и господа, които се занимаваме с организационното изграждане,
разчитам на подкрепата, на вашите усилия и нека спорта не само да бъде част от живота на българската армия, а спорта да бъде част от личния състав на всеки военнослужащ и цивилен служител. Военен спортист на България за 2019 година.